Студиото вече е Красимир Каракачанов, депутат, заместник-председател на парламента, съпредседател на Патриотичния фронт. Добър вечер. Добре дошъл. Да започнем, като изчистим нещо важно. Появи се вчера една декларация, която избухна буквално интернет пространството. Стана ясно от нея, че вашия съюз с ФСБ е просто непоставен на карта ми, направо приключил. Че сте недоволен от несъгласуваните изявления, които прави Валери Симеонов. Получи се, наричате го предател в тази декларация. Появи се и друга декларация, от която става ясно, че първата не съществува. Сега има ли декларация или няма декларация за държава? То се появи някакво интервю от Волен Сидоров в същия смисъл. Чак сега разбирам какво е имал предвид бившия ни вече президент, като говореше за хибридни войни. Нали, той ни наду главята с хибридните войни, вместо да се занимаваме с нелегалната имиграция, с демографската криза и с други неща. Това е в рамките на шегата. Айде, нека да го наречем една започна хибридната предизборна кампания. Разбира се, че няма такава декларация. Първо, аз нямам навика с моите партньори да комуникирам с декларации през медиите. Ако имам да казвам нещо, 21 век, има телефони, имаме преки контакти, говориме с господин Симеонов или с другите колеги директно и откровенно. Така че такава декларация няма, както и няма такова интервю на Волен Сидоров днеска. Ясно е, че в България има политически сили, които не желаят Обединените патриоти да бъдат единни и да се явят заедно на изборите. Въпросът кой? Това са така наречените системни партии. Така. Системните партии, помните, че много от... ГЕРБ, БСП, ДПС, кой стои? Кой стои, ще разберем. Са ГЕРБ ви обича, те искат да бъдете заедно. Не. Аз казвам, не знам кой колко обича. Само казвам, че има заинтересовани среди и в България, и извън България, които нямат интерес. Обединените патриоти са политически фактор. Президентските избори показаха едно. Между първия, втория и третия разликата не беше кой знае колко голяма. Ама един момент, защото те подозирахте ЕНП тогава в намеса. За да не участвате, да не получите мандата, не да ЕНП, няма. Не е ли не това? Не беше ЕНП, беше посолство на съседна нам държава. И един... Как да кажа, партиен егоизъм, че ако Обединените патриоти вземат мандата и направят правителство в този парламент, с радикалните си действия по отношение на бедността, ние бяхме казали, първото нещо, което ще направим, ще дигнем минималната пенсия на 300 лева и оттам нататък всички други пенсии пропорционално. Второто, което бяхме казали, ще направим лагерите за нелегални имигранти от закрит тип, границата ще се охранява, включително с използване на сила, а всички онези, които са вече на територията на България нелегални имигранти и нямат основание да стоят в България, нямат основание да искат хуманитарен статут, ще бъдат репатрирани. За съжаление, в България, като гледам и сега ситуацията преди предсрочните парламентарни избори, отново се нагнетява някакво напрежение. Отново вместо политиците да седнат да говорят за проблемите на хората. Пак ще повторя, бедността е основен проблем. Какво икономическо развитие очакваме? Какви инвестиции очакваме, когато българина е неплатежоспособен? 1 600 000 български граждани, пенсионери, още 300 000 безработни, т.е. близо пак 2 милиона, живеят под прага на бедността. 2 милиона, това са над 2 милиона от населението на България, това е приблизително около 30% от населението. Всичко това, което казвате, е много важно. То се изговори и преди президентските избори. Ще се говори очевидно и сега, преди този вот. Обаче, за да разбереме какви конфигурации ще влязат, за да представляват една или друга партия, е важно да разберем вие в какъв формат се явявате. Имате ли война с Валери Симеонов? Не, нямаме никаква война. Пак казвам, някой се опитва, някой заинтересован, разбира се, едва ли е първоаприлска шега. Някой се опитва да създаде шум в обществото. И явно е търсил там, където има някакъв дим, защото сега в крайна сметка вие се разминахте в оценките си за Радев, нали? Ние сме се разминавали по оценки за други неща. Още преди да се коалираме, ние сме различни партии. ВМРО е едно, НФСБ е друга партия, Атака е трета партия, Народен съюз и защита и така нататък. Ние сме различни политически формации, които се обединяват от главните цели, които имат, а именно проблемите, които споменах. Бедността, ниските доходи, демографската криза, битовата циганска престъпност, нелегалната имиграция. Нюанси сме имали като различия и ще имаме. Но сега сте се видели след тези неща и след тези изявления и включително след излизането на Валери Симеонов от парламента, от залата и сте си казали нищо, ние си вървим по... Той има право на своето мнение. Да. Аз не го споделям в този му вид. Ма говорили ли сте си от тогава? Разбира се, как? Това беше мило да се мисля как сме си говорили.
чуваме се всеки ден, говориме се той като е в София. Няма. Това, че той има едно мнение за държавния глава, моето се различава, няма драма в това отношение. В края на краищата, господин Радев, според мене, ние бяхме опоненти, конкуренти на тези избори, той спечели. Аз съм длъжен да бъда толерантен към този, който е избран от българския народ. Още повече, че той в своята програмна реч засегна някои въпроси, които ние и от Патриотичния фронт, и от Обединените патриоти говорим. Темата с европейската бюрокрация, която поражда напрежение в националните държави, загубата на суверенитет на националните държави, също така нелегалната имиграция, той говори неща, които ние повтаряме от години, за охрана на границата, за ревизия на Дъблинското споразумение. Това са моите тези от президентските избори. Това са тезите на Обединените патриоти. То сега да не се окаже, че ваши хора са поканени в служебния кабинет, като имате такива съставе. Нямате. Нямам такава информация. Да. Предполагам, че и вие не знаете кой ще е служебният премиер и служебните министри. Не. Така че и аз нямам информация някой от моите колеги да е поканен в служебния кабинет. Едва ли. Защото работата на служебния кабинет е не да представлява някакви политически интереси. Работата на служебния кабинет е да подготви, това е по конституция, да подготви провеждането на изборите. В случая предсрочни избори. Той трябва да осигури нормален изборен процес, да осигури технологично този изборен процес и да запази реда, спокойствието и стабилността в държавата. За те два месеца толкова. Това трябва да прави служебния да, кабинет. Да, ако е два месеца също така, нали? Понеже ме и всякакви съмнения. И сега много, всеки търси знаци. Вие сте много права. Ситуацията е такава, че е възможно след предсрочните парламентарни избори да няма нормален диалог. Аз като гледам как ескалират нещата между БСП и ГЕРБ, си задавам въпроса ние на война ли отиваме или отиваме на избори. В края на краищата и електората на ГЕРБ, и електората на БСП, и електората на патриотите, въобще всички български граждани искат едни и същи неща. Едни и същи неща. Да има сигурност, нашите родители, баби и дедовци по селата да не ги грамат разведнали се банди, да има нормално здравеопазване, нашите деца да получават нормално образование, да има нормални доходи, да има икономическо развитие. Това искат всички. И аз не мога да разбера защо 27 години след прехода, след началото на прехода, ние отново се връщаме в една ера на едно глупаво противопоставяне и намразяване на политическите партии. Една омраза се генерира, което е абсолютно излишна. Погледнете, и с това се обръщам към лидерите и на ГЕРБ и на БСП, погледнете какво направиха другите източноевропейски държави. Нека да се сравняваме с Германия, Белгия или Франция. Нека да видим какво направиха страни като Полша, като Чехия, като Унгария, като Румъния, ако щете. Дори вземете една Албания, за която допреди 10 години разказахме вицове. Всички тези страни загърбиха глупавото политическо противопоставяне, не си играят на сини и червени, на стражари и апаши, а се опитват да решат проблемите на нацията. Да, единият мандат са едните, другият мандат са другите. Това е нормалният демократичен процес. Няма вечно управляващи и няма да има. Ако един иска да управлява вечно цял живот, ние този филм го гледахме много дълго сега време. Сега тя играта изглежда така. Има двама големи играчи, които никак не изглеждат сигурни в резултатите си, каквото и да декларират. И около тях има различни партии, с които те са имали взаимоотношения или пък нямат взаимоотношения. И трябва да се реши как ще се коалират в бъдеще. Ето, вас ГЕРБ ви пожелава. Казват, това е един добър коалиционен партньор, ние бихме работили с тях. Въпросът е вие в каква кондиция се намирате и какви са вашите прогнози за вашето представяне? Патриотичният фронт, а и Обединените патриоти сме много прогнозируеми. Ние имаме ясни идеи. Ние никога не сме поставили въпроса, ще говориме с вас за някаква подкрепа или някакво участие, но искаме еди колко си министри, еди какви си постове, еди какви си бордове, еди какви си икономически интереси. Ние такова нещо не сме поставили. Ние поставяме, пак казвам, нещата такива, каквито са. И ако до преди две години ни наричаха крайни, ксенофоби, а имаше един лидер на ДПС, който сега направи нова турска партия, той ни наричаше фашисти и така. Ние какво искахме? Искахме да има ред държавата, искахме всички български граждани да бъдат равни, а не нашите сънародници цигани да смятат, че имат само права, но нямат задължение, че имат право да не плащат ток, вода, а ние да им плащаме, че имат право да ни грабят, а ние да мълчиме. Искахме да има ред, законът да е еднакъв за всички. Искахме да не се допуска нелегална миграция в България. Проблема не е отминал. Това, че температурите са минусови, и трафика на хора е затруднен, не означава, че само след два месеца, като се затопли времето, няма да станем свидетели на поредната вълна. Обаче, ето вие и господин Главчев преди малко казахте, всички искаме народа да живее добре, така. Обаче ето сега вие предлагате тази пенсия,
Всички ви казват, това не може да стане. И вие печелите с картата на популизма. Защо не може казвате да стане? Неща, които да се харесат. Знаете ли какво наблюдавам последните 10 години в Европа и в България? Ако казваш истината такава, каквато е, тези, на които не е изгодна, т.е. така наречените системни партии, системните партии, казват, това е популизъм. Кое е невъзможно? Видяхте, че когато искахме да се увеличи пенсията на 300 лева, като се гледа бюджета, айде, изборите минаха. Всички смятаха, че ние ще забравиме. Няма да го забравим. Това е в нашата програма, с която сме влезли в парламента. И това значи, че сега, като разговаряте с някой друг, казвате, остава това на масата. Естествено, че остава. Няма да го... Естествено, че остава. Не може правителството да обявило прак на бедността 299 лева, нека да за по-лесно 300, а средната пенсия в България е 164 лева. Така, обаче много трудно си намерите партньори. Значи, вие ако настоявате за тия 300 лева, ще настояваме и ще ви кажа защо. Когато настоявахме в този бюджет да се предвиди увеличение на пенсиите, за сметка на така нареченото саниране. Ето, сме против санирането. Но смятаме, че трябва да има приоритет и справедливостта към възрастните хора, които са работили по 40 и повече години и получават мизерни пенсии, лишени са от здравеопазване, лишени са от сигурност и от нормален живот. Това е първото. Хората. Тогава ще мислиш за панелките. Нали санирането е енергийна ефективност, така, по-малки сметки, такива по-малки неща. По-малки сметки за колко процент от населението? За 1% от населението. Аз не съм, пак казвам, против санирането. Само че извинявайте, да санираш блока, да санираш апартамента на човек, който има доходи като мен, примерно, и на един, който няма пари, едно и също ли? Защо на всички еднакво безплатно? Да, на социално слабите може. Другите, които имат нормални доходи, някакъв процент са участие. Но когато говорихме за пенсиите и казахме, нека да намалиме парите за санирането, за да може да се довърши това, което е започнато, другите пари да отидат за пенсиите, казаха, не, ще санираме. Пенсиите няма да ги дигаме. Сега какво излезе? Правителство реши, че отделя още 1 милиард. Който уж го нямаше. Значи за саниране пари има, а за възрастните хора пари няма. И защото всяка година, това ви го обясних, трябва обясни да се намират тези пари, ами и защото кажа, ще се срине системата. Кажа, а пък било много по-лесно да намерите допълнителни инструменти, с които да подпомагате най-бедните. Обаче това не е сериозно и ще ви кажа защо. Ние предлагахме тази година да се отдели този 1 милиард за увеличение на пенсиите и това да се случи. В рамките на 2017 година да се направи една пълна ревизия на всички така наречени инвалидни пенсии. Вие вярвате ли, че в България има 988 000, повтарям, 988 000 истински инвалиди, които получават пари? Вие смятате, че това е вярно? Давам справка. 90-та година при 9 милиона население 150 000 са хората, които получават инвалидни пенсии. Да, в България има, може би, над 150 хиляди, въпреки че на 7 милиона. Но не са повече от 200 хиляди. Разбрах хората ви. И в същото време какво става? Здрав, прав получава пари, а истински инвалид, този, който наистина има нужда от социална грижа и от държавно подпомагане, получава същите пари, колкото здравия. И знаете ли какво се случва? Вземете и проверете. Точно истинските инвалиди, хората, които имат нужда от тези пари, тях най-много ги мачкат през телковете, защото останалите минават с рушвет. А истински инвалид, който е болен или е инвалид наистина, той не смята, че е длъжен да плаща рушвет и затова него го мачкат. Сега, парите да ви ги върна получават фалшивите инвалиди. Тези ваши ли искания пари и анализи за тях стоят в тази нова предизборна кампания, отново Обединени патриоти. Точно вътре бега е Волен Сидеров, точно вътре бега е Валери Симеонов. Вътре е Народен съюз. Народен съюз вие. Стоите си вътре и разбира това е положението. Се, само да довърша изречението, да, за така наречените фалшиви инвалиди. Знаете ли колко са парите в бюджета? 1 600 000. Истинските 200 000 инвалиди, които, да кажем, са максимум 200 000, биха получавали... значи ние ще спестим от тези 1 600 000 около 1 200 000, 1 300 000. Ето ви ги постоянните пари, които държавата постоянно ги дава на едни за една измама. Защо разчитаме, че държавата няма да се развива? Ние от тук обръщаме нещата. Значи, ние говорим за социалната справедливост и за хората, които са в нужда. Но айде да се сетиме какво говорят патриотите и за другите неща, в икономиката. Какво е икономическо развитие, когато младите хора емигрират, няма квалифицирана работна ръка и ако, примерно, дойде един инвеститор и иска да открие голямо предприятие, мога да ви кажа... Търси хора, знам мога това да ви кажа, да, за поне 3 случая за желаещи западни фирми да инвестират в Видин, а ние оплакваме Северозападна България, че била най-икономически изостанала, което е вярно. 3 големи западни фирми, строителство на автомобили, автомобилни икономии, още една инвестиция, 3, които биха открили
няколко хиляди работни места, само че тези инвеститори са прогонени от България заради корумпираната ни система. И това не е през последното правителство, през последните години. Това е практиката. Докато на частния бизнес се гледа от администрацията като на възможност да бъде ощавен, както се казва, да му бъдат взети пари под масата, няма да имам икономическо добре, развитие. Добре, да ви попитам къде така. Е средния и средния докато бизнес? Партии като вашата и по-малки се коалират с така наречените системни партии, и това се случва също така на системен принцип, това е всичкото, което вие го казвате, може ли да се промени? Ми, ако погледнете резултатите от президентските избори, ще видите, че Обединени патриоти не са малка партия, не са малка коалиция. Гласовете на Обединени патриоти са малко по-малко от тези на ГЕРБ и БСП, с по около 200 000 гласа. Така че вече няма малки партии и ние ще искаме и ще го покажем на тези избори, че ще трябва да бъдем третирани не като някой, който иска да си попълни мнозинството, а като равнопоставен политически субект, който има ясна програма и ако някой е готов да работи в името на общо националния български държавен интерес, е добре дошъл. Ние, както и го показахме, да, ние подкрепихме това правителство, но го подкрепихме не заради това, че ще участваме с министри. Ние нямахме нито един министър, нямахме нито един областен управител, нито едно присъствие да, в бордове. Да, но тук говорим за резултатите, ние които вие... Седем неща в програмата. Сега обаче нещата се обръщат. Ето е програмата. Програмата са тези 5, 6, 7 основни неща, които трябва да свършат в България. Айде да видим, можем ли заедно да го направим в името на България, или пак ще продължаваме да си играем глупавите игрички на леви и десни. Така като ви звучам, ми се струва, че може би сте отворени за някой нов играч, който се готви да сте. Ние сме отворени за онези политически партии, които действително ще поставят национални интереси, интереса на народа. Айде, народа звучи много високопарно, но на хората, а не личните си политически амбиции и комплекси за малоценност. Има обаче един набор от партии, с които ние няма как да направим коалиции. Това са етническите партии. Или онези партии, които служат на чужди интереси. Партии, които ми слугуват на Анкара или на други държави, няма как да бъдат партньор в едно управление заедно с хора, които смятат, че суверенитета на държавата е преди всичко. Че националната идентичност, националния интерес са над всичко. Мен ми омръзна да ми дават акъл разни хора в Брюксел, които въобще не знаят къде се намира България и какви са ни проблемите. Крайно време е да се събудим и да спрем с тези общи приказки, на които сме свидетели последните 20 години. Света се променя. И той се променя и от изток, и от запад. Не само от към това, което се случва в Русия и тя като катализатор на някои процеси в Близкия изток, ами това, което се случи в Щатите. Президентът Тръмп много ясно казва едни неща, за които голямата част от европейците си мислят, че е крайно време да се загърби този излишен либерален модел, който унищожава идентичността, семейството, националните ценности, християнските ценности и да се стъпи върху твърда почва, а не върху илюзия. Процесите текат наистина и ще си проличи кои българските политици са гъвкави и как точно ги възприемат в следващите месеци много ясно. Това ще реши българския народ. Благодаря ви много. Благодаря за това участие. Вижте с какво продължаваме.